Здравейте, аз съм Свети. Ако искате да гледате красиви и млади хора, гледайте flashmedia.bg. Обичам да пазарувам, мола. Обичам да се забавлявам. Гледайте flashmedia.bg. Здравейте, аз се казвам Виктор Слишков и ако желаете да слушате качествена електронна музика, моля посетете www.flashmedia.bg. flashmedia.bg. Здравейте, аз съм Яна Бачкова и по професия съм момчийка. Мога да ви кажа защо съм тук и защо искам да се занимавам с това. Защото хората около мен, които правят Flash Media, това са хората, които мислят различно, мислят уникално, искат да постигнат нещо, имат цел. Това е Flash Media BG. Когато хората са нови, когато са креативно настроени, когато гледат с супер-супер голяма искра в очите в това, което правят, няма нещо трудно. Всичко става е така. Със сигурност трябва човек, който разбира от музика. Човек, който харесва уюта и е много гостоприемен и позитивен. Здравейте, аз съм Нед. Имам голямата радост да бъда част в семейството на Flash Media. Надявам се, че това, което съм ви подготвил, ще ви хареса, тъй като то не съществува в България в този момент като формат. И се надявам, че всички ще оценят този подарък от нас за вас съвсем скоро. Представям си лицето и да бъде много съразмерно. Може би си представям, ако е момиче, може би с някакви азиатски черти или нещо такова. Мисля малко по-футуристично, но супер пропорционално. Дизайн. Здравейте, аз съм Ива Янкова. Искам да благодаря на Flash Media, че избраха именно мен за свое рекламно лице. Ако искате да гледате много готини, яки, позитивни, усмихнати хора, посещавайте често www.flashmedia.bg. Верно ли? Мисля, че Надислав е много правилен избор. Много, много се радвам. Това наистина е много правилен избор. И всъщност е точно това, което може би аз си представя. В смисъл леко азиатска, че и реално. Доста футуристична е, доста съразмерна във всякакъв аспект. Мисля, че е абсолютно правилен избор. Все пак ние си вас сме работили. И сме много ви приятели. Аз го познавам още от времето, когато не беше Нет още. Ми беше просто Надислав. Много, много готин човек, много позитивен, много талантлив, се странно развит, силно ще се справи, пожелавам му много, много успех. А да, и много се надявам да бъда поканена, мога да изпея и аз нещо с него. Посетете flashmedia.bg и подкрепете всички български артисти. Аз обичам Ива Янкова.
flashmedia.bg.